Всеки европейски гражданин има право на достъп до питейна чешмяна вода дори в заведенията за обществено хранене. По искане на европейските депутати в променена директива беше записано, че националните власти, забележете, уважаеми зрители, трябва да въведат стимули за ресторанти, барове, кафенета и столове да сервират на клиентите чешмяна вода. Тя би трябвало да се предлага безплатно. Вероятно някои от вас, които посещават Гърция, други европейски държави, Италия дори, знаете, че заедно с поръчката идва една бутилка вода, която всеки един от нас на финала на своето пребиваване в заведението не заплаща като консумация. Тя е безплатна. Захващаме се с тази тема, защото има полярни мнения и позиции по въпроса тук в България от страна на ресторантьорите. Поканихме Симона Стилянова, която е основател на Zero Waste София, и Емил Коларов, който е председател на Сдружението на заведенията в България. Стиляна е тук при мен. Здравейте, добре дошли. А господин Коларов го виждам на някакво футболно игрище. Ех, господин Коларов, на хубаво място сте, има и слънце. Здравейте, макар и от разстояние. Спортуваме, да. Да, добре. Първо ще дам думата обаче на дамата в студиото и да наредим картината по отношение на тази променена директива, за която заговорих, без да влизаме в детайли на европейското законодателство, което ще отекчи нашите зрители. Да кажем, че такъв документ, препоръка от евродепутатите, има от 2018, след това окончателно гласуване 2020, и сега говорим за последния документ, март месец, който е излязъл, ми казахте, и който документ вече трябва да се транспонира като действие в държавите. В Румъния споделихте преди да влезем в ефир, че вече действа и дават безплатна вода в заведенията. Заповядайте. Благодаря ви. Да, точно така. Те са всъщност два документа, но много накратко. Директивата за достъп до питейна вода е всъщност първи успех на граждански инициативи в Европа, тъй като благодарение на събрани 1 800 000 подписа в цяла Европа е приета и от Европейския парламент въпросната директива, която най-просто казано дава достъп на всеки човек до питейна вода. Тоест, качеството на водата да бъде проследено и да бъде ясно и точно какво е качеството. Чешмяна вода. Чешмяната вода, точно така. И съответно да се насърчава да има повече чешми, да има достъп до питейна вода в заведения и така нататък. А сега тази регулация за опаковките, която е част от плана за кръгова икономика, това е едно от нещата в нея, заедно с намаляване като цяло на потреблението на опаковки, това да можеш да си пазаруваш в собствен съд, примерно храна или напитки да си купуваш и така нататък. Тоест те са много неща вътре в нея. Но това е един от акцентите. И да, за така голяма радост, в Румъния вече това нещо беше прието през март. Кое нещо за чешмяната вода? Да, дайте конкретно да говорим, да се фокусираме на това, защото, колкото разбирам, не всички в бранша са на едно мнение. Да, в Румъния вече заведенията са задължени при поискване от техен клиент да сервират не минерална бутилирана вода, не минерална, а чешмяна, чешмяна безплатна. Точно така, чешмяна вода, ресторанти, кафенета, както и кетеринг услугите. Разбира се, всеки може да прецени и да си поръча бутилирана вода, ако предпочита. Предпочита бутилирана. Добре, господин Коларов, как бранша у нас възприема тази директива? Имате ли позитивна настройка или по-скоро отрицателна? И ако е отрицателна, защо? Ами, вижте, аз поне в моята практика всички тези на 35 години в бранша, не ми се е случвало до сега някой да ми поиска чаша чешмяна вода и да не му дам. Ние даваме вода на хората, които идват с кучета в заведенията, за да може кучето да пие вода, пък камо ли на хора, нали, които имат нужда и които желаят да пият чешмяна вода. Тук обаче въпросът вече става малко по-различен за това, че трябва да има някакви регулации за това как и кога и защо може да си поръча човек. Нали? Това, което казахте за чужбина и за Гърция и за други места, да, не е точно така, защото на много места и в Гърция включително, водата, която ти сервират на масата, накрая ти е сложена в сметката и не можеш да влезеш в едно заведение и да кажеш искам само една минерална вода и нали, да гледаш така морето, да гледаш гледката, да си изпиеш минерална вода, а чешмяна вода, да си изпиеш чешмяната вода, да станеш и да си тръгнеш. Господин Коларов, само една скоба отварям. Аз давам личен пример с заведение, в които съм била и, повярвайте ми, не съм си плащала чешмяната вода, която ми е... Но вие сте си поръчвали да консумирате, нали? Но сте си поръчвали да консумирате. Не съм, защото те ме посрещат с нея. Ние говорим за ситуация, в която заведението да посреща клиент. България знаем много добре каква е... Не винаги посрещат клиентите с нея. Първо си поръчваш и после ти носят водата някъде. Ти носят първо водата, но ако не си поръчаш нищо, надали ще ти остават и водата на масата. Ако не си поръчаш нищо, няма да седнеш в заведението. Като цяло, не.
точно тук идва разковничето, че ние живееме в малко по-различни ширини и със сигурност, когато нещо стане задължително, да е безплатно. А от друга страна, какво означава? Чакайте, безплатно? Чакайте, нали? Не мислите, че някой ще седне. Някой ще само и слушайте ме, не се караме с вас, не спорим, просто опитвам да разбера гледната точка. Допускате, понеже казвате, че живеем в различни ширини, допускате, че един човек ще влезе в заведението, само за да му сервирате вода и ще си тръгне, така ли? Точно така. Абсолютно го допускам на 100%. Да. Извинявайте за така емоционалното ми. Кажем, ако искате. Наистина ли го вярвате това нещо? Не, не го вярвам, аз съм сигурен, че ще стане така. И пак да кажа, за вас като клиент, вижте, ние също сме клиенти. Освен, че сме ресторантьори, ние сме клиенти. Да, така е. Нали, на други заведения, в други държави. Въпросът е, че ако за вас минералната вода е че смяната вода е безплатна, за ресторантьора тя не е безплатна. Първо, той я заплаща на ВИК. Защо когато имаме така директива, че трябва всеки да има достъп до безплатна чешмяна вода, защо не направят водата тогава да е безплатна, а плащаме баснословните цифри на кубик в момента? Плюс това, за да сервираме тази вода на вас като клиент в заведението, в това заведение работят 10, 20, 30, 50, 100 човека. Значи тези хора накрая си взимат, трябва да си вземат надницата. Тая вода, където ви я сервират в чашата, тая чаша някой после трябва да я измие. Някой трябва да я сложи в мялната, някой трябва да плати тока и така нататък. Пак казвам, ние не сме против, напротив. Аз приветствам едно такова решение, но трябва да има регулации и не случайно към директивата е допълнено, че държавите трябва да стимулират по някакъв начин бизнеса, който предлага тези безплатни услуги. Защото, пак казвам, за клиента тя е безплатна, но за човека, който я предлага за самото заведение, тя по никакъв начин не е безплатна. Тъйде, ама вие пък предлагате бутилирана минерална вода с немалка надценка, според мен. Това пък е аргумента на клиента. Трябва да ви кажа, че надценката, трябва да ви кажа, че цената, доставната цена на минералната вода просто е много висока, а не че надценката е голяма. Защото ако една минерална вода я купуваш за 60 стотинки и я продава за лев, лев и 20, това не е голяма надценка за заведение. Защото при нас добавената стойност на услугата е много висока. Както казах, много хора работят, за да можете вие да си поръчате минерална вода или супа, или салата и така нататък. Не можем да гледаме колко струва в магазина едно кило домати, едно кило краставици, да кажем, защото толкова е скъпа шопската салата. Не, аз ви го давам, като аргумент, контраргумент на това, което вие ми казвате, че освен всичко питейната чешмяна вода също я плащате. Като говорим за цени и за услуги, колко ви струва услугата да пиете едно кафе във Виена, колко ви струва кафето, примерно, в София, нали? Говориме за, да говорим за... Ами на места в София не струва... На места в София струва колкото във Виена, да ви кажа честно. И да ви кажа друго, а клиентите също имат право на мнение по някои въпроси да си помрънкват от време на време за цените. Давам думата обаче тук отново на нашата друга гостенка, Стиляна Стилянова. Симона, извинявайте, Стилянова. Как ви звучат аргументите на бранша? Така, аз първо разбирам вашите аргументи, разбирам, че вие имате, разбира се, персонал и разходи и така нататък, но искам да кажа, че бутилираната вода ни излиза, това е консервативната сметка, 600 пъти по-скъпа от тази от чешмата. Тоест, смятала съм и стойността на водата от чешмата, която влиза и в сметките на заведенията. Тоест, минералната вода е 600 пъти по-скъпа. Това е минимума. Между 600 и 1000, като сметката беше, ако си купиш вода от магазина, ако я вземеш от заведение, там вече стойностите са доста по-големи. И всъщност точно това е нещото, което първо от социална гледна точка е изключително нередно и всъщност по-ниското потребление въобще на бутилирана вода по сметки на Европейския парламент би спестило около 600 милиона евро годишно на хората. От друга страна, това генерира огромни количества отпадъци. Горе-долу по 190 кг годишно всеки от нас изхвърля като отпадък. И в същото време в България вече има поне 40 заведения, които са регистрирани на картата, която създадох чешмите в България, на която има и 1600 чешми в цялата страна, както и заведения, които застават и казват: ние напълно безплатно ще напълним бутилката на свой посетител, както и съответно ще му сервираме безплатно питейна вода. Тоест това вече се случва. И тези... Има такива заведения, които го практикуват това нещо в България. И тези заведения функционират доста добре и не са фалирали вече години от 2018 насам. Разбира се, не е имало и сигнали за злоупотреби за някой, който сяда и пие една кана вода през целия ден, да речем, или нещо подобно, без да консумира нищо друго.
Да, аз се изненадах, но явно господин Коларов пък има ситуации, в които наистина клиентът е способен да влезе и да си изпие студената чешмяна вода и да стане, в което аз продължавам някакси да недоумявам подобно поведение, но щом господин Коларов казва, няма да спорим с вас, господин Коларов. Обаче ми е любопитно това изчисление, което е направила Симона по отношение на 600 до 1000 пъти по-скъпа бутилирана вода от това, което вие ще заплащате за чешмяната вода. Как ще го коментирате? Ма 600 лева трябва да ви струва тогава една бутилка минерална вода в ресторанта. Вие чувате, че говорите пъти. 600 пъти, това е сравнено. 600 пъти, да. Колко струва минералната вода в магазина? Между 80 стотинки и 1 лев. Ако сравните... А колко ви струва в заведението? Между 2 лева и 3 лева в най-скъпите заведения. Господин Коларов, не ме разбрахте. Това не са 600 пъти, а това са 3 пъти. Господин Коларов, не ме разбрахте. Ако искате, можем да говорим малко за математика. Господин Коларов, как сметнахте това, че 600 пъти? Господин Коларов, моля ви, слушайте ме, не ме разбрахте. Ама това е лъжа. Ама това не е лъжа. Ама вие не ме чувате. Това, което аз казвам е, че водата от чешмата струва 600 пъти по-малко, отколкото бутилираната вода. Не говоря за вас и за заведението. Това също не е верно. Ами добре, ще ви дам сметката. Плюс това така вие изопачавате. Вижте сега, на производителите на минерална вода може и така да е. Само, че ние не сме производители. Ние купуваме водата, както казах, за 50, 60, 70 стотинки и я продаваме за лев 50 до 2,50. Колко пъти наценка е това? И колко пъти, колко печелиме ние? Ние не печелиме повече от 100-150% наценка, което за нашия бранш е малко. Господин Коларов, само да ви кажа, че никой, понеже и Симона го каза тук в студиото, никой не ви обвинява, просто разискваме една тема. Има за и против, правят се математически сметки. Симона е направила тази сметка, а също не знаех до момента на този разговор. Ще ви я дам. Ще ви свържем и ще бъде интересно наистина да си обмените информация. Да си обмените информация, господин Коларов, успокойте се, не се ядосвайте, водим приличен разговор. Това за алфните кръчмари почвате да минавате всякакви граници във всеко едно отношение. Какви кръчмари, извинявайте, не ви чух. Ние искаме да помогнем, а всички са на мнение, че ние трябва да служим безплатно на обществото. Не разбрах за кръчмарите. Алчни кръчмари ли са нарекли? Да, ами това са твърдения, които витават в обществото от всяка една страна. Ами аз такова нещо не съм казвала, така че с цялото ми уважение сме ви поканили. Вие започвате да ми обяснявате как 600 пъти излизала по-скъпа водата в заведението. Извинявайте, има различна гледна точка по темата. Различен прочит на директиви, на европейско законодателство. Не може да искате всички да са на вашето мнение и позиция. И това в никакъв случай не означава, че вие сте алчни кръчмари и никой не го е казал нито в студиото, нито от моята медия. 600 пъти, какво говори на хората? На обикновения човек, какво му говори, като му кажете, че 600 пъти му е по-скъпо да пие минерална вода в заведението, отколкото да пие чешмяната вода. Не, отново, вие не чувате факта. Не казвам в заведение, казвам да си купите... Искам да ги видя черно на бяло написани математиката. Разбира се, ще ви покажа, ще ви споделя, няма никакъв проблем. Въпросът е, че аз ви казвам, че да си купите от магазина бутилирана вода ви е до 600 пъти по-скъпо, отколкото от чешмата. Никой не намесва заведението в този коментар в момента. Не, напротив, тук говорим през цялото време и в директивата, за която говорим. И в този план, за който говорим, основно, тук въобще не става въпрос за магазини, а става въпрос за заведения. И искам да ви кажа и нещо друго, че примерно аз при мен в моите заведения сигурно от 15 години работя само с стъклен амбалаж. Изобщо не работя с пластмасови бутилки, така че колко боку генерираме, също е много относително, защото от стъклен амбалаж... Ами ето, вие сте добрия пример. Ползвате стъклен амбалаж. Ето сега казваме, че вие сте от добрия пример. Да, и да не говорим, че имаме съответните договори с производителите на... да не споменаваме имена, нали, които когато продаваш цялата гама от техни продукти, имат някакви изисквания, минимални дори, за да ти дадат дори един хладилник. За да мога да... Като дойдете вие да пиете студена безалкохолна напитка, дали ще е газирана или минерална вода, тя трябва да се съхранява някъде. За да се съхранява някъде и да е прегледно и така красиво, така да се каже, производителите на тези напитки, за да ти го дадат, искат ти да продаваш тяхната минерална вода. Тоест ние сега и от тук ще търпиме някакви, така да се каже, загуби, които сме готови да направим. Пак казвам, ние приветстваме тази директива и изобщо не сме против нея. Но трябва да има регулации. Трябва да... И не случайно е написано в директивата, че държавите трябва да осигурят някакви стимули и компенсации на тези фирми, които продават. Компенсации? Ами стимули или компенсации, каква е разликата?
между стимул и компенсация. Ще ви поканя да още... ще ви поканя по темата, като се върнете тук в София, да си говорим за, в конкретика за тези стимули, регулации и компенсации. И ами съвсем... не, то не е от нас, това трябва държавата да го предложи как точно да стане. Да, да, вие какво визирате? Това имам предвид да влезем в детайли. Ама аз не визирам, те го визират европейските депутати, не аз. Това е записано в директивата. Вие казвате, че искате регулации. Не, го ли казахте преди малко? Ами то това е регулацията. Добре. Как точно и дали всеки един човек може да седне и да иска да консумира само безплатна чешмяна вода или трябва да си поръча нещо преди това? Да. Примерно, най-малката регулация. Това е регулация. Господин Коларов. Най-елементарното нещо. Да, благодаря ви, че се включихте в нашия ефир. Съжалявам, че така емоционално протече разговора. Ама не, аз, вие не ме разбирате, аз ви говоря на високоговорител от улицата и ако не викам, няма как се надвикам с колите. Добре, т.е. не сте толкова емоционален, колкото звучи. Аз съм емоционален, вие много добре ме познавате и в случая просто... Добре, исках нещо да уточня, само така с уважение сме ви поканили в този разговор, за да видим каква е позицията на ресторантьорите. Едно нещо, което ще си позволя да кажа е, че всъщност клиентите не са врагове на ресторантьорите, а по-скоро трябва да има така, един... Абсолютно точно така, но вие ги настройвате срещу нас. Кои ние, господин Коларов, не хвърляйте такива обвинения? Никакво... Не говоря конкретно за вас, да. Но с 600 пъти увеличение на цената, че, това да, какво е. Мисля, че Симона се уточни за какво става въпрос в случая и ще ви изпрати сметката, за да разберете. Не разбрах уточнението, аз сметка не чух. Аз не чух сметка. Чух само някакви твърдения, които за мен са лъжливи. Да, че както ви казах, ще ви изпратя. Ти купуваш бутилирана вода 600 пъти. Добре, изпратете ми ги, публикувайте ги да видим. Как разбира се, тази сметка е публична. Сте казали, че сте казали, че между 600 пъти и 1000 пъти е по-скъпо. Да, зависи каква на стойност на бутилираната вода вземете. Ако си купите и месо и си гладете вкъщи, ще ви излезе 10 пъти по-ефтино. Ама тук не говорим за магазините, господин Коларов, да. За пореден път да повторим. Говорим за магазините. Ако си гладете вкъщи, ще ви излезе 10 пъти по-ефтино. Вижте, говорим за съвсем друго нещо. На една страна сме всички така или иначе. Никой не застава срещу заведенията. Аз ви казах, 100% подкрепяме тази директива. Това е страхотно. Това е страхотно и наистина ще се радвам. Но трябва да има регулации и правила. Трябва да има правила. Добре, предполагам, че тези правила ще е чудесно цялото общество и целият ни граждански сектор и заведения да ги създадем заедно и да ги предложим на държавата. Не, вижте, не само клиентите имат права, нали така? Персоналите и собствениците на заведения също имат права. Господин Коларов, ще ви свържем с Симона Стилянова и ще си размените така мнения. Може и да заработите заедно, в крайна сметка, защото това може би е най-добрият вариант. Но господин Коларов, със сигурност не допускайте заведенията и клиента да бъдат вместо в една посока и ние да се радваме на вашите услуги, а вие да ни ги предоставяте, да стават като някакви противоречиви фигури, които но се бъдат. Това е двупосочно действие, защото същото нещо би трябвало да очакваме и от клиентите. Да, добре. Да се отнасят с уважение към труда на тези, които ги обслужват. От нашето студио ви изпращаме уважение и благодарим за това, че се включихте в този разговор. Казвам го абсолютно сериозно, без никаква ирония по темата, но ще ви очаквам в студиото, за да ни е още по-лесен и спокоен разговор, тъй като да, говорите през високоговорителя и вероятно, освен емоцията, със сигурност се опитвате и да повишавате тон, за да ви се чува думата в студиото. Емил Коларов, който е председател на Сдружението на заведенията в България. Симона, тежки ще бъдат тези разговори. Обаче пък, ето, финалното изявление на господин Коларов беше, че са за тази промяна, но са необходими регулации. Някъде там ще се намери пресечна точка. Има ли какво да се обсъжда според вас и къде? На финала сме, наистина, да, защото влязохме в новините. Със сигурност ще има какво да се обсъжда и как да се изчисти, но пак казвам, това нещо вече работи в България на абсолютно доброволни начала от заведения, които, напротив, те имат предимство пред конкурентите си, защото клиентите ги разпознават и знаят, че те са по-екологично настроени и съответно ги посещават повече. Добре, и тази сметка, която направихте за цената на минералната вода, сравнено с чешмяната в магазините. Да, ще ви споделя. Да, ще бъде интересно наистина и ресторантьорите да хвърлят едно око. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхте тук. Симона Стилянова, основател на Zero Waste София. Отиваме към новините 10:06 с известно закъснение. Гледаме и ги слушаме сега.